Нови противоепидемични мерки в цялата страна за 14 дни обяви със заповед здравният министър Костадин Ангелов. Една от тях е, че всички вузове преминават на дистанционно обучение. Техните възпитаници напускат аудиториите и ще се подготвят онлайн. После студентски град, всички ли са на онлайн лекция в момента? Румен Бахов, включваме. Добро утро! Добро утро, Лори Вих, и здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова. В студентски град съм от ранно утро. Млади и симпатични момичета и момчета с огромни куфари, чанти и сакове се насочват ето към тази много оборотна спирка на 280-413. 280 отива към Софийския университет, 413 към Централна гара. Дони от Бургас. Дони, здравей! Здравейте. И ти за къде си тръгнал в този ранен час? За Бургас. Вие, извинявайте, за къде сте тръгнала? За Бургас. За Бургас. Защо за Бургас? По никое време? Ами защото там ми е семейството и имам планове с тях за почивните дни. А само да ви питам, вие къде учите? По принцип учех в УНСС, но вече съм завършила и сега работя, но живея тук. А, чудесно. И е вероятно по-безопасно сега от пътуването. Да. Вашите колеги дали имат намерение да се отправят към родните си места, тези, които разбира се не са от София, или ще останат тук според вас? Предполагам, че ще останат тук. Вие на 280 ли се качвате? Не. Добре. Искам само да покажа, че на спирката има доста чакащи с куфари и чанти, които са решили вероятно да отпътуват от ранно утро с колегата оператор. Обикаляме студентски град. Оборотни са таксицата днес. Много от младежите ползват техните услуги, за да ги закарат към Централна гара и към Централна автогара. Иначе всички останали заведения за бързи закуски, обществено хранене, книжарници, копирни центрове и всякакви други са пусти и празни. Студентски град изглежда като в ваканция, но вероятно студентите са решили стриктно да спазят противоепидемичните мерки и тези от тях, които могат да си го позволят, да се завърнат по родните си места. Добро утро на доктор Вихрен Заяков, който е управител на ДКЦ-5. Може би най-известното здравно заведение за доболнична помощ в България, известно като студентска поликлиника. Доктор Заяков, по-добре ли е тези млади хора, които могат да си го позволят да се завърнат в родните си места или да останат тук в очакване да свърши този противоепидемичен карантинен период? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. От медицинска гледна точка и в условията, в които в момента се намираме, като епидемиологични условия, много по-добре е, ако имат тази възможност, студентите да се приберат по родните си места, защото високата концентрация на хора на малко пространство, както е в общежитията... Само за миг и прекъсвам да насочим вниманието на камерата ни. Вижте, всички с куфари, чанти, симпатичния младеж държи в лявата си ръка огромна папка. В нея има листа за рисунки. Аз разговарях с него. Ами, тръгват си, докторе, студентите. Да, и в това няма абсолютно нищо лошо, дори е положително, защото разсредоточаването на това количество хора би било от полза за намаляване на риска от заразяване. Така че в по-сигурната семейна среда би трябвало да бъде много по-добре. И друг път сме виждали подобни ситуации, но истината е, че студентски град в момента доста се е опразнил. Няма движение, няма ги хората по улиците. Особено в този характерен сутрешен час, когато тук по тротуара е върволица от студенти, отиващи на занятия в икономическия. Рядко се вижда такова нещо, обикновено през лятото и през ваканцията. Има още една подробност, към която искам да насоча вниманието, а тя е, че нощните заведения, пиано-барове, клубове, дискотеки и изобщо среднощни увеселителни заведения също няма да работят за известен период от време. Вашето впечатление какво е? Те много ли са посещавани в студентски град? Аз трудно бих могъл да имам преценка и поглед върху това, защото лично аз не посещавам заведенията в студентски град, а и напоследък по принцип не ходя по заведения. Но като цяло бих препоръчал най-добронамерено да се спазват колкото се може по-стриктно противоепидемичните мерки, за да не се стига до там от близо да се запознаете с несъвършенствата и недостатъците на системата. Сега, докато изчакваме пристигането на следващия автобус, пък да видим дали хората, които пътуват в столичен градски транспорт, спазват другата важна противоепидемична мярка – носенето на маски. А студентска поликлиника е съвсем наблизо до нас. От ранно утро виждам, между прочим, много майки и деца, които влизат за студентска поликлиника, и по-малко възрастни. Има ли отлив вече на пациенти?
Сега, това, което наблюдавате в момента, има своето обяснение. Днес е четвъртък и това е деня, в който груповите практики и индивидуалните семейни лекари приемат за консултация предимно деца и не би трябвало да бъдат посещавани от възрастни. Това е обяснението на факта, че забелязвате повече родители с деца. От друга страна, октомври месец е винаги месеца с най-високо потребление на медицински услуги за цялата година. Тази година и в момента ние отчитаме спад за момента от порядъка на около 40% на обращаемостта и потребяването на медицински услуги. Най-вероятно, защото хората се притесняват да влизат в поликлиниката. Безопасно място ли е поликлиниката? Безопасно място и абсолютно неоснователно е притеснението, защото ние провеждаме абсолютно всички мероприятия, които са разписани като противоепидемични мерки, така че всеки, който има нужда, може да заповяда. Все още сме в достатъчно добра кондиция, за да окажем обема дейност, който се очаква от нас. Сега, накрая нашето включване, още веднъж да обобщя. От ранно утро с колегата Бисер Милков обикаляме Студентски град. Малко студенти, повечето от тях, които видяхме и срещнахме, с които разговаряхме, ни довериха, че всъщност напускат Студентски град временно, докато трае тази противоепидемична мярка, 14-дневно онлайн обучение. В Студентски град обаче ще останат немалка част от студентите, тези, които всъщност са работещи студенти. Работещите студенти остават, доктор Зайков. Да, и това според мен е напълно логично. Нали, тези, които имат... Препоръчайте им нещо, моля ви. Какво да спазват като важна мярка в студентско общежитие? Може би да спазват социална дистанция, нали? Да, това е най-важното. Благодаря. Уважаеми студенти, носете маски, спазвайте социална дистанция и бъдете здрави. Благодарим ти и с представител на ДКЦ-то, което по всеобщо мнение, освен всичко друго, най-добре лекува махмурлук в страната. Така ли? Точно това ДКЦ, да. Добре, скоро студентски